Община Тунджа вече има бюджет за 2016 година. Сагата около финансовата рамка на общината приключи на днешното 8-о редовно заседание на Общински съвет Тунджа. Бюджет 2016 на общината бе приет единодушно с 21 гласа за. Във връзка с дадени указания и препоръки от Министерството на финансите с писмо номер 800-314 от 5 април 2016 година и на основание член 21 алинея 1 точка 6, точка 10 и точка 23, член 52 алинея 1 от Закона за местно самоуправление и местната администрация, член 39 и член 94 алинея 2 и алинея 3 от Закона за публичните финанси във връзка с разпоредбите на Закона за държавния бюджет на Република България за 2016 година и наредбата за условията и реда за съставяне на тригодишната бюджетна прогноза за местните дейности и за съставяне, обсъждане, приемане, изпълнение и отчитане на общинския бюджет на община Тунджа и управлението на общинския дълг, предлагам на Общински съвет Тунджа да реши: първо, приема бюджета на община Тунджа за 2016 година както следва. По прихода в размер на 13 милиона 745 хиляди 921 лева съгласно приложение номер 1, в това число приходи за делегирани от държавата дейности в размер на 6 милиона 652 хиляди 186 лева, в това число обща субсидия за делегирани от държавата дейности 5 милиона 925 хиляди 947 лева, собствени приходи на звената на делегиран бюджет 129 хиляди 850 лева, целева субсидия за капиталови разходи за държавни дейности в размер на 160 хиляди лева, преходен остатък от 2015 година по левова сметка в размер на 436 хиляди 389 лева, разпределени по дейности съгласно приложение номер 3. Заместник-председателя на Общински съвет Тунджа Иван Димитров също подкрепи бюджета, въпреки че бе един от най-върлите противници. 29 години съществуване на община Тунджа, близо. Това е единственото събитие от този род, което е ставало до сега, което затвърди усилията на общинската администрация и на Общинския съвет да направят много по-балансиран, както казва кмета, което много ми харесва това изречение, и такъв бюджет, който да служи много целесъобразно и рационално на нуждите на нашите избиратели в община Тунджа. Нищо ново, нищо лошо, нищо страшно не е станало. И това, което стана, аз ще гласувам за, с чистата съвест, за едно много по-добро бъдеще на община Тунджа, която за сетен път доказва, че тя се котира в новите условия на демокрацията, много добре навлиза в новия периметър, който действително служи на все повече и повече в полза на нашите избиратели. До обрата се стигна след поредица спорове, писма до Финансовото министерство и дори жалба до съда. Тук най-вече искам да се обърна и към кметовете на населените места, защото всичките колеги от Общинския съвет и администрацията са запознати с това, което променихме в новия вариант на бюджета. И най-същественото лично за мен е това, че осигурихме доста по-голям брой парични средства за кърпежи по уличната мрежа в селата. Те бяха заложени на 100 хиляди, в момента са над 300 хиляди. От тук нататък става въпроса как ще бъдат изразходвани тези пари и какво ще бъде направено с тях. Моята молба към кметовете, ако може да се получим от това, което направихме и тук с администрацията, е, че разговорите помагат, а не пречат. Така че преди да си пуснете докладните към кмета на общината, който да възложи какъв начин и точно кои ремонти и кърпежи да бъдат направени, проведете едно общо селско събрание. Уведомете хората за средствата, с които ще разполагат селата. Упоменете в протокол това събрание, кои улици според вас са най-наложащи според хората от селото. Прикрепете този протокол към докладните и тогава го пуснете към кмета и се надявам,
който да се съобрази с тези ваши желания и да се случат нещата така, че те да бъдат в най-голяма полза за жителите на селата. За бъдеще, когато се правят такива важни, структуроопределящи разговори за бъдещето на общината, да бъдат канени по-широк формат общински съветници. Тъй като всичките сме избрани от жителите на общината. Аз лично не съм присъствал, ще подкрепя този бюджет, защото е разумен и е за бъдещето на община Тунджа. Общото мнение е, че разума наделя над политическите амбиции. Тук мога да се съглася с господин Георгиев, че да, наистина в тези 4 месеца не се случи нищо фатално. Но според мен се случи друго. Всички разбрахме, че когато няма диалог достатъчно, когато няма разум достатъчно, когато позволим, макар и за момент, това да отсъства между нас и в общността, колко сериозни биха могли да бъдат последствията. Изключително съм радостен, че в края на краищата, днес на Велика сряда и в навечерието на големите празници, които предстоят на народа ни и на нашите граждани в това число, ние всички можахме да намерим пътя на разума, пътя на диалога и в края на краищата доказахме, че тунджанци са една зряла и умна общност. Бюджет 2016 бе приет след няколко месеца и почти в средата на годината светна зелена светлина за община Тунджа.